Случката е от тези, които много трудно се възприемат, които мъчително се отработват и осъзнават, които остават за дълго кървяща рана в живота на малкия град. На 19 ноември са убити Ивон и Васил, на 3 и 5 годинки. Заподозряна е майката. Какво е преживяла една майка, за да посегне децата си? Просто не мога да го обясня. Коя майка ще си убие детето? Нещо проблеми има, не е само майката. Майката беше чудесна, разкошна жена. Аз просто я обожавах, като я срещнах. И така представителна, хубава, красива жена. Как може да стане това нещо? Аз не съм спала тази нощ. Можеше ли тази трагедия да бъде избегната? Можеше ли да бъде предотвратена? И как? Възможно ли е жена, майка, да убие двете си деца? Съдебният психиатър допуска тази възможност, но само след дълга история на тормоз и насилие. Би могло да се обсъжда, че това е едно внезапно възникнало състояние по типа на натрупване на негативната емоция. И когато малко по малко по малко се натрупват много негативни преживявания, идва един момент, когато последното е капката, която води водата да прелее от чашата, което бихме нарекли кумулиран ефект. Кристина Дунчева и Георги Трайков са заедно от 6 години. Съседите често чуват караниците и скандалите им. Вероятно пред очите на самите деца, което със сигурност ги е травмирало. Какво се случва в това семейство, обаче става ясно месец и половина преди фаталната развръзка. След 6 години Кристина решава, че не може повече да търпи. Взима децата и бяга при родителите си. В исковата му оба до съда описва ужаса си така. За тези 6 години съвместно съжителство той постоянно ми е упражнявал психически и физически тормоз. Много пъти ме е бил, но не съм пускала жалби. Удари ме по главата и ми се закани с думите «Ще те принудя да се самоубиеш». Той постоянно ме заплашва с думите «Внимавай какво правиш, защото имам пистолет». Кристина търси закрива от съда по закона за домашното насилие, но така и не получава на време тази закрила. Съда преценява е да постанови или да не постанови незабавна защита и съответно в последващо заседание да реши какви ще са другите мерки за закрила. Но до такова дело не се е стигнал, не е имало и незабавна защита. Съдята е преценил, че риска очевидно не е висок за живота и здравето на хората в това семейство и не е постановил незабавна защита с мерките по нея. Не повярва ли на жената, че проблемите й са реални и наболели? Исковата им молба дори била тълкувана с обратен знак, разказва нейният адвокат. Съдията обърна внимание, че в практиката, нали, вероятно както и на мен ми се е случвало, се гледа с недобро око на тези дела, когато между страните има дело за домашно насилие, в същото време има и дело за развод. Съдът счита, че това е умишлено заведено дело. Съдът не отчита явно, че Кристина първо бяга от дома и исковата му база защита е подадена първа. Или делото за попечителство, заведено по-късно, може да е умишлено заведено дело. Ако съдът беше оценил риска обективно и беше защитил Кристина, вероятно нямаше да се стигне до фаталния инцидент. Последните месеци, нали, ми е споделяла, нали, че е изтързавана психически там от цялото семейство. Се е внушавали, че е луда и че ще иземат децата, защото е луда. И аз просто я съветвах, нали, просто се превери вкъщи, на 100 метра сме с децата и всичко ще приключи. Тя хлипаше, плачеше, почти не говореше, само чувах, че повтаря, ще ме вземат децата, ще ме вземат децата. Можете ли да направите нещо, можете ли да ме защитите, да ме спасите от този ужас, искам да съм при родителите си, искам децата да са с мен. Делото за попечителство, заведено от бащата, също е бил повод институциите да огледат добре какво се случва в това семейство. Имало е искане от отдел за закрила на детето да представи оценка на семейната ситуация и родителския капацитет и да прецени има ли някакви рискове за децата, съответно при един и при другия родител. Но и при това дело явно никой не е разпознал риска, никой не е видял повод да се задействат механизмите за защита на децата. Иначе сега изходът щеше да е друг. Освен неразпознатият риск, отделът за закрила на детето съветва Кристина и нейните родители да допуснат бащата да види децата си. Георги отива и вместо да контактува и вземе децата, той взема Кристина със себе си, напуска тя жилището на родителите си. Както казва сестра ми, тя е била разкарана по всеки институции, по социални, по адвокати, да се отказва от дела, да се отказва от защитата си от адвоката, да се отказва да подписват някакви безумни споразумения пред неговия адвокат, че тя да живее при него, правата да са на нея,
на децата, пък тя да не ги виждала, някакви такива безумици. И Георги Трайков и адвоката му отказаха интервю, така че не става ясно какво са карали да подписва Кристина и защо. И въобще как отговаря на обвиненията в исковата молба за домашно насилие. Както и на какво основание полиция съдейства на Георги при положение, че има дело за домашно насилие. Георги пристига с полиция, казва, хайде, тръгвай, така сме се разбрали, нещо от той род, нали знаеш, тръгвай. И вземат децата, изнася ги с одеяла от кревачета за спали. Полицай попитал е, добре, сега това редно ли е да го правим, не е ли много късно, виждате ли те децата спят. Може би, според мен е абсолютна постановка, защото ако това е било виждането на полицията, не виждам защо е отишло. Още повече, че няма абсолютно никакъв официален документ, съдебно решение или каквото и да било друго, въз основа на което той да има право. Но той е заявил вероятно, че му се пречи, че децата не му се дават и че Кристина е съгласна да се прибере в къщи. Най-вероятно така е станало. На следващия ден... Обаче в 12 през нощта полицията извършва подобно. Именно. Той постоянно ме заплашва. Внимавай какво правиш, защото ще се случи нещо лошо с родителите ти. Ще ги унищожа. Имам оръжие, цялата полиция сме приятели и никой нищо не може да ми направи в Сандански. Тормоза е от страна на родителите, не от страна на мъжа. Мъжа обичаше децата си. Моля ви, спрете. Само това. Ще излезне истината на Яна. Последно е била при родителите. Тормоза идва от там, не от нашата къща, не от техната къща, не от мъжа и от баща и от майка. На фаталния 19 ноември рано сутринта Кристина пише на майка си. Елате ме вземете, тук става страшно. Опитвали се да се свържат с нея, но не посмели да отидат до дома на Георги. И някъде вече към 5:30 Георги се обажда и казва, че е бил цял следобед в двора на къщата, че Кристина е горе с децата, но в един момент там е всичко тъмно, той не вижда, нали, никакво движение, качвал се е горе, вратата била заключена, звънял по телефона, чукал, но никой не отговаря. И казва, елате, защото мисля, че ми се прави някаква постановка. След това се качват заедно, той разбива вратата, влиза, вижда децата в какво състояние са и решава да напусне, излязал навън. Така казаха, ние видяхме Кристина седнала на пода, до нея децата, ръцете й бяха в скута, гледаше в една точка, баща е питал Криси какво става, какво се случи. Не, абсолютно не е отговаряло, по никакъв начин нищо не им е казало. Огромен страх, че ще вземат децата й. Тормозът, абсолютното отчаяние на жената. Може и да са предизвикали фаталните действия. Ролята на насилника е постоянна. Той непрекъснато натрупва с поведението си тези негативни емоции и с някаква, както казвам, незначителна последна стъпка отприщва този порой. А без натрупване на някакви негативни емоции, надали би се разгърнил такъв кумулативен ефект. От морална гледна точка насилникът има уж косвено участие, но фактически той е пряко, защото без неговото участие в присъствие не би се появил този механизъм. Какво се случва в това семейство? Професионалистите в детските градини също са могли да реагират на много по-ранен етап. Персонал в детските яси и детските градини придобиват много лесно впечатление. Децата си разказват, показват, понякога рисуват, понякога моделират. Ако един професионалист е обучен и може да разпознава симптоми, особено симптомите на тревожност, които са свързани с проблеми с заспиването, проблеми с храненето, проблеми с концентрацията, проблеми с играта с другите деца, проблеми с отделянето с родителите, много индикации биха могли да бъдат разпознати. Просто тук и за съдят, и за съда, и за отделите за кримантето, и за детските градини. Стои големия проблем с обучението, разпознаването на симптомите, воденето на нетравмиращи разговори. Нови промени в закона за защита от домашното насилие са готови от юли, но и до момента отлежават в Министерството на правосъдието. А промените можеха да отстранят някои от бъговете в системата, които лъснаха в Сандански, ако ги бяха придвижили и приели. Освен това, на територията на Югозападна България няма стабилен център за работа с жертви на домашно насилие. Няма и в Благоевград.
И сега Сандански плати тежък данък със смъртта на две невинни деца.